Благодаря ти, че ме освободи, Моника. Аз съм джинът от Джина. Изтекал му срока на годност ли? Какво става? Аз бях затворен в тази бутилка, но ти ми помогна и сега ще изпълня всяко твое желание. Не, това не може да е истина. Докажи ми, че си джин. Напълни ми чашата. С Боб? За какво ми напълни чашата с Боб? Трябва да си по-специфична. Видя ли? Аз съм джинът от Джина. Добре. Искам собствен остров и да плувам с делфини. Ти добре ли си? Как мислиш, че става това? Аз да не съм ти Бил Гейтс. Нали си джинът от Джина? Аз съм джинът от Джина, не магнатът от Джина. Айде малко мисли ги тези работи. Всичко си има граници. Добре. Искам да ми е чист и подреден хола. Какво става? Измисли го вече. Искам Реалистично. да продам този апартамент за 2 милиона евро. Запознайте се, Моника. Това е Велизар. Той е брокер от агенция Modern Homes. Приятно ми е. Разбрах, че обмисляте продажба на имот. Кой е този човек? Защо го водиш тука? И да помогне с продажбата. Сумата, която искате по принцип е доста завишена. И за какво е с обувки? Не знаех дали се събуваме. Велко, брат, трябва да си ходиш. Айде, че цял ден чисти. Виж, знам, че не е това, което си очаквала, ама... Те всичките го искат оня, синия джин от Аладин. Ма той... Абе, палячо някакъв. Тя, западната култура прецака и нашия бранш. Какво си мислиш? Правя каквото мога. Така че, пожелай си още нещо. Остави ме. Искам да си помисля хубаво. Имам само още едно желание. Що? Аз не работя на този принцип. Аз правя по 5, 6, 8, 10, много желания правя. Те моите са по-бюджетни. Така че айде давай, ти си хубаво момиче. Имаш още няколко. Добре. Искам да изхвърлиш бутилката джин в кофата за буклук. Искам да ми стоплиш сготвения обяд, който е в хладилника, в чиния. И искам да изчезнеш и да не те виждам повече до края на живота си. Моника? Моника? Здрасти пак. Вече няма да ме виждаш, но да ти кажа, имаш още 7 желания. Не бързаме. Помисли си хубаво. Аз ще съм тук. Ще си пусна малко телевизия. Имаш ли спортния пакет? Да, вечер ще има Muay Thai гала вечер. Не помня по кой канал. Искаш ли да те направим един Muay Thai шампион?